Апа, дай газ. Айде включи турбото. Давай. Апа. Се изпълняш ли да ти? Много готино бе. Абе, много готино бе. А, така, придърпай си го. Ти си голям пич. Да няма срещи от третия вид с паркета, само внимавай. Иска да затвори печката. Дръж здраво. Да, много готино. Апа! Нищо не става. Тук му се хлъзга на паркета. Много бързаш. Биг бейби. Бам-бам. Ама там има препятствия. Махни си чеглите оттам. Чакай. Ето, пак. Тупи. Остави го само да се изправи. Айде, Ромка. Точно. Много си смешен ти. Браво! Браво!